Здравейте, аз съм Шарл Хексмен Злати. Както виждате, днес най-накрая събрахме да направим едно влогче. Ще направим Marshmallows Challenge, защото преди време правихме един слива Challenge, обаче това не беше оригиналният, така че ще го направим. Между другото, тук при нас е и Бирки, в който в момента се помпа. И така да започваме. Да ги отварнем при всяко едно такова чудо в устата, ще казваме дюбре, защото има Б и трябва да си затваряме устата, като го казваме. Има вкусна дюбре. Така, да видим. Да ги сипам тук или? Сипа ги, бе. Лили мале. Но се радва, бе. Давай, слагай. А тия че ни са ни накрая, за да го изплюме, защото накрая ще ни се гърне на някой от нас устата и така, добре. На тебе. Това е малко спокойно. Аре, търси. Дюбре. Лупак. А, ти буташ. Гюбре. Райко. Гюбре. Райко. Помп. Гюбре. Мале. Ти си на трето, бе. Но, сладко, гюбре. Аз не съм пил вода от 3 часа. Айде, бе. Край, губи. Че трай, бе, ти ме разпиваш. За сега са по 3. Гюбре. Гюбре. Давай. Ти си можеш по-малки видео. Да, ама да не ги гледаш. Също. Гюбре. Без да ги ядеш, ей! Гюбре. И сега ги взем. Чек бъде фейл, лайко. Аре, бе. Маршмелоу. Гюбре. Започваме с препълва. Гюбре. Той е на шестото и препълва се. Шесто ли е това? Гюбре. Да. Шесто или седмото? Не знам, какво се разбере. Но точно може един каунтър, дето си отбирал долу, защото не се знае какво стане. Превелач. Гюбре. Гюбре. Остата ми боли от тук. Гюбре. Но ти имам капацитета. Муха. Гюбре. Убре, не. Давай. Да повъзда. Не, много малко. Гюбре. Гюбре. Къде трябва да му кажеш, бе? Давай. Гюбре. Браво. Не се изпървай. Много както. Гюбре. Аре, бе, гюбре. Не ме дай, бе! Аре, бе, действай. Стига! Не, бе, не, бе, стига, бе. Ужас. Ужас. Не, ле, ле, ле. Те го па и това тръгна да се фърля, лайко. Стига да изфърляй. Аре, аре, бе, прицицелет. Гледай го. Аре, бе. Къма те ме го прави. Ако плюеш, плюй. Барем ги изаш. Изаш ги барем. Лили, лили, избивам го фугите. Лили, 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 погледни го това. То не може ги изплюе, устата му се закръщи. Давай, бе. Давай, бе. Аре, бе. Нямаме един час. Трябва да тече. Лили, това ма. Е, как ти помията, брат? Стига, бе. Колко и се там? Не плюй от чумията, бе, от тая ядеме. Ти плюеш. Дей. Колко? Три? Три за. Аз не съм из... Колко има вътре? Това е много сладко, бе. Колко има учения? Колко имаш, бе? Не плюй така, бе, глупако. Закаросвам я плюнката, съжалявам. Човек, хапни от който виж колко има, бе. Ти мамиш, бе. Аз сега като ги сплюх от три ми останах, остатък ги изядох. Колко? Четири ми останах. Едно, две, три, четири, пет, шест, десет. Как 10 бе? Значи 3 съм. Аз едно повече съм хапнал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така е, 10. Аз си взявах още едно повече. Да, едно повече. Значи съм 3 съм имал. Аре. Добре, хора. Спечелих този чалендж, беше много гаден. По принцип съм гледал клипове, хората събират по 21 такива. Да, такива. Но... По-малки, брат. Да, устите са ни по-малки. Плюс че това нещо е отвратително сладко. И да. Може да се в коментарите. Да знаете в коментарите някакви идеи за бъдещи влогове, някакви други чаленджи, аз имам идеи, ще направим
Но сега това надявам се път ви харесал, ай така мога да харесате, оставете коментар и да се молите за наш канал, за зрените всеки ден. Бори чак с наш, те си го да си еча клип. Чао!